Здравей, аз съм Тодор. Представям ти книгата "Седемте навика на високоефективните хора" от Стивън Кови. "Седемте навика на високоефективните хора" е може би най-известната в света книга за личностно развитие. Тя е посветена на фундаментите на успеха и високата ефективност. Кой е Стивън Кови? Стивън Кови е международно признат авторитет в областта на личностното развитие, лектор и автор на голям брой бестселъри. Автор е на "Седемте навика на високоефективните хора" и на други много популярни книги, свързани с щастието и успеха в живота. Каква е основната идея на книгата? Основната идея на "Седемте навика на високоефективните хора" е, че съществуват принципи и естествени закони на човешкото поведение, които могат да помогнат на всеки да живее осъзнато и успешно. В книгата си по един изключително убедителен начин Стивън Кови представя цялостна философия за живот, базирана именно на тези принципи и закони, които той нарича навици. Навици са нещата, които успешните, ефективни и щастливи хора правят непрекъснато. "Седемте навика на високоефективните хора" предлага невероятно изобилие от оригинални концепции за висока ефективност. Тези концепции стават толкова популярни, че са цитирани и обсъждани в безброй други книги и статии. Сред най-важните концепции в книгата спадат идеята за силата на човешките парадигми, кръгът на загриженост и кръгът на влияние, ефективност и ефикасност, определене на лична мисия, роли и цели в живота, 10 главни центъра на човешкия живот, 4 квадранта за управление на времето, седмичното планиране и управление на времето, емоционалната банкова сметка, философията печеля-печелиш, 4 измерения на човешкото обновяване. "Седемте навика на високоефективните хора" от Стивън Кови е книга от възможно най-високо качество, която задължително трябва да се прочете. Тя отговаря на въпросите, които практически всеки човек си задава, а именно как да бъде по-успешен и да постига повече в живота, в професионален и в личен план. Приятно четене!